Ние никога няма да ви простим за това, което причинихте на държавата ни. За жалост няма да ви кажа кой всъщност съм, но мога да ви кажа, че това е само началото на нашия план за разрушаване на всички монополни сайтове. Писна ни да се подигравате с нас и за това започваме да взимаме по-сериозни мерки. Както се казва, всеки екип има мото. Нашето мото е обединението прави силата. Ние сме България. Ние няма да ви простим. Ние ще ви разрушим. За повече информация можете да видите линк в описанието.